Въпреки рецесията в Западна Европа, българската икономика продължава да расте с близо 2%, с темпове значително над средноевропейските, с рекордно увеличение от 30% на чуждестранните инвестиции за последните 14 години. Инфлацията е на най-ниското си ниво за последните 2 години и продължава да се забавя. Втори сме по ръст на заплатите в Европейския съюз. Доходите нарастват над 2,5 пъти по-бързо от инфлацията. Прогнозите за фалит на държавата не се сбъднаха и няма да се сбъднат. Бюджет 2024 е с фокус върху хората и отговаря на критериите за еврозоната, към която сме се устремили от 1 януари 2025 година. Увеличихме заплатите в здравеопазването, образованието, социалната сфера, отбраната, правосъдието, културата и много други. Безплатни са картите за пътуване на деца до 14 годишна възраст. Отделихме над 1 милиард лева за общински проекти с максимална прозрачност и контрол върху харченето на всяка стотинка. В подкрепа на родната продукция отделихме през 2023 година над 3 милиарда лева за селскостопанските производители –